Уважаеми зрители, има един президент, който не спира да изненадва с нестандартният си подход в политиката. Вижте последната новина около него. Тръмп предлага мобилния си номер на световните лидери. Край на цитата. От статията става ясно, че американският президент съветва световните лидери да го търсят на личния му мобилен номер в разрез с дипломатическия протокол. Ми да ви кажа, той е прав, той е Доналд Тръмп. Дет се вика, може Бойко Борисов да иска да му изпрати СМС по некое време, така че е хубаво да има личния му номер. Единственият лидер, който разбрах, че не е пожелал номера му, е Ким Чен Ун. Той е казал, че ако има нещо, ще му изпрати съобщение с ракета Земя-Въздух. За да коментира темата, при мен съм поканил президента на Съединените американски щати. Представям ви Доналд Тръмп. Добър вечер, господин Тръмп. Здравей, българино! Здравейте. Гражданин Станислав Тодоров Трифонов. Да, здравейте. Чувам, че си щял да правиш революция. Не е верно това. Ако ти трябва оръжие, мога да ти продам. Не, аз не искам. Все пак, това ми е основната работа като президент на щатите. Да, разбрах, но аз не искам. Да, речи балканците, да, всички на оръжие. А аз не искам да купувам оръжие. Поканял съм ви за друго да говорим. Кажете сега, защо вие държите да контактувате с световните лидери през личния си мобилен телефон? Защото. Да. Миналата седмица се набутах с двугодишен договор към български мобилен оператор. Ага. И си викам, дай барем да ги изговоря тия минути, за да не ме яд. Гражданин Станислав Тодоров Трифонов, ти искаш ли ми номера? Не, не ви искам личния мобилен номер. Е тогава, защо пееш? Ако имах само аз номера на Доналд Тръмп, щях да му звънна. Значи не съм пял това. Не съм пял. Но да се върнем на темата. Нали осъзнавате, така, че да давате личния си номер е рисковано, защото конфиденциалните ви разговори могат да бъдат записани, можете да бъдете подслушван. Вие сте... Чакай сега, аз да не съм си дал номера на Васил Иванов. By the way, сега искам да взема номера и на мис Тигрова, за да я поканя в Белия дом за деня на благодарността. Кой да поканите? Мис Тигрова. Кой? Защото по традиция на деня на благодарността на масата трябва да има пуйка. Добре, господин Тръмп, минаха 130 дена откакто сте президент. Как успяхте и по-точно какво успяхте да свършите и какво не успяхте? Това е важен въпрос, който все се кана да ви задам. Ще ти кажа. Я кажете. За тези 130 дни Мелания я свърших 150 пъти. Значи аз... Не ме гледай завистливо, българино. Ама аз си сериозен въпрос ви задавах. Вие ми говорите тук за някакъв секс. Ще ви говоря сериозно. Давайте. Аз съм голям фен на китайската култура. Да. И започнах да строя великата американска стена по границата с Мексико. Много хейт изядох заради това, но има един човек, когото мексиканците мразят много повече от мен. Кой е това? И това е лицето Христо Стоичков Стоичков. А чакай сега, вие гледали ли сте изявите на българския национален отбор по футбол в Съединените американски щати през 1994-та? Разбира се, вашият отбор през 1994-та ме научи на много неща. Така ли? Например, Стоичков ме е научил как да контактувам с Меркел. Айнцо цвайцо, драйцо дрън. Но, най-важното нещо, научих от един друг ваш футболист. От Илян Киряков научих как да хващам жените отзад. А за какво? За какво говорите, бе? Говоря за щатите 94-та година. Киряка, помните ли? Златния пръст. Добре. Гледайте сега, друг въпрос, господин Тръмп. Вие искате да оттеглите Съединените американски щати от Парижкото споразумение за климата, но сте казали, че трябва да си помислите още една седмица. Защо ви трябва толкова време? Цяла седмица пък да ми се съветвате ли? Защото през това време аз ще се консултирам с най-големите в бранша, кои? Лицата Минчо Досев Празников и Емо Томов Чулаков.